Здравейте, мои мари паравани и добре дошли в правен чат на Water Tanks, който ще ви покажа моят най-накрая танков аз с моят Tier 8 немски премиум тежък танк Лове, лъвчето. Това е стандартна битка на Ерленберг. Много приятен матчмейкинг. Така, има Tier 6-ици, има Tier 7-ици, има Tier 8-ици, няма артилери. Аз съм в взвод с Малчев 77 и Кварн от моя клан. Как виждате, те са с C32 и с T34-3. И просто си цъкаме и си правим кефа. И аз си насправям, че не желая да ходя към замъка, да ме на другата страна на ръката, защото съм бавен, огромен танк и ще ме светнат и ще ме опукат. Затова най-добре да си пазиме десния фланг. Реално погледнато, Т-32 е същото така. може да играе перфектно на купол тук и да не се притеснява от нищо. Нали. Т-34-3 малко по-така проблемно, защото няма перфектен гън депрешън, нали, китайски танк все пак. Около 3 или 4 градуса гън депрешън, има ли 5, не помня точно. Ама това не му попречи да направи добра битка. И да, докато успея да се замъкна до, нали, до да стрелям, ще стрелям, нали. Така, бая си пострелям в тази битка и ще видите. Но да, единственият минус на ловето е, че е бавно, нали. Не е особено бързо, но мен не ми пречи. И оп, я Т-32 на 543 метра от мене. Що да не си стрелям? Колкото повече демидж направя, толкова повече пари ще е. Ще изкарам, все пак това е премиум танк. През това време, от другата страна, както си и знаех, да не отида там, там ни извозиха отбора, всичко което ти е там измря, защото техните леминги бяха там, нали. Едва че един кил, което е много добре. Резултатът е щогол е равен, но както можете да забележите, техните леминги са много солидни, а тук има само двама души в момента. Два разрушителя. И да. Отначало битката не потръгна особено добре. Да ни си го така си кажем, правичката не потръгна особено добре. А обаче не беше фатално за мен. Защото все пак успях да ги, така да ги накажа много приятно. Когато ги наказвате приятно, ми става хубаво. Та вече официално от другата страна на мапа няма никой жив. Аз, разбира се, им казах, пичо, дайте да се върнем малко назад, да ги пукаме тия пендали деца, ще дойдат към базата, нали? Защото да се чекнат всичките останали, да, за два разрушителя, там няма много смисъл, защото сега тук ще напънат поне 3 души. Резултата вече е 4 на 7, между другото. И я, yeah, FCM 50-те между къщите. Сладур. Сладур. Даже не ме и светна това, защото беше между къщите. Оп, как само как. Я, кабел съм 5 има даже. Клар му вкара едно много солидно изстрелче от 394. Това е моя кил номер 2 в самото. Резултатът е 5 на 8. Оп, Т-54 му 9, но бум, 329, много добре, много добре. То дали ще дръпне назад? Това беше един така неприятен пропуск, ама сега и такива се случват. И такива неща се случват. По това време АТ-15 от другата страна все още е жива, между другото. Който не знам как трима човека са там пили, тя е все още жива. Някак тигър е мъртъв, нали, но АТ-15 е още жива. И сега чакам това 54 да се... прекалено... не. В тази ситуация нямаше как да го побия, просто това му беше носа на танка и по този ъгъл там всичко е аутобаунс. Ама, нали, ако бях стрелял фугас, ама не съобразих изобщо да заради фугас, можеш и да го убия.
И да, това, което правим е просто чакаме те да се набият, защото в момента ние сме на по-силната позиция. Значи всяко едно възвишение, съвременно с по-нисък прав терен пред него, просто е голямо предимство. И това е абсолютно логично и използвано множество пъти през, нали, вековете. А не само в... за, нали, въжистата игра. А си така, оу, в това века изяде много студен изстрел от Т-34 тройката на Кларн. И се чува са, абе... Абе, съм го видял запълно в храста, дали ще още в храста? Я. Все още е в храста. Кил номер 3. Резултатът е 7 на 11. Тук вече почвам леко да си мисля, че няма да успееме. Малчев умря отдавна. Не помня какво го беше убил. Но, я се случавам. Все още на пълна кръв, все още имам по-добрата позиция. Всячески... Оп! А, мислиш, че няма да ме светне, ама... Ме светна. Добре. О, тигър, но не знам как е мисли тая там петко да се стрелка нагоре. За време Т-34 модел от Монсо опитва да направи някой друг така трикатски изстрел към мене. Обаче не може. И плаща за това. Те влезат. Оп! Те 150 и този изстрел отиде ниско долу вляво. И не го оцелят в къщата пред него. Тигър едно. Т-150 не е тъп, но не е и особено умен. Защото да се чепиш така с тия 8 тежък танк, който просто трябва да ти изчака да се мръдиш. Оу! А Т-150 не му е ден. Я, як панцер чест. И чак само от себе нещо. А! Чариотир, добре. И една кам на Парн. Не внимай за ония чариотир там, защото той е... е леко неприятен танк. Як панцер. Кил номер 4, добре. Резултата все още 9 на 12 не е особено в наша полза. Аз Пуарни тази Т-29-ка. Сме единствените живи пичове. Оп! Нещо друго не стрелял там. През това време КВ-85 умира. И играта почва да се изравнява. И само казвам на Пуарни, бе, дай да ходим напред вече. Няма смисъл да... седиме тук. Обективно убиваме Чариотир и АТ-15-ката. Което най-вероятно ме изстрелва там. Но всъщност не е тя. Оказва се, че Т-54 му 9-но се е завъртял. Минал е през цялата карта и се е завъртял и е дошъл тук да стреля по нас фланково. Което не е лошо нещо. Ама идеята е като го правиш да го правиш. 4 пъти или колко му цели не ме поби. А танка му не е като няма достатъчно пробивност да те побие ловето. Ама да не знам. А тоя тигър, но му казвам на Парн, фащам тигъра. Ти фащи 54-та. А тигъра не знам защо се спря, обаче това беше фаталната грешка. Кил номер 5, само разправям, аз отивам да взема АТ-15-та, ти оправи шари от тигъра, нали? АТ-15-та обаче се криза с някакво дърво. Оу. Парн е мъртъв, АТ-15 също е мъртва. И останах сам с Т-29-ката срещу 54-ка на 16 кръв и Шариотир на 408 кръв. Т-29-ката е прекалено вреже да ми помогне. Значи трябва сам да си извоза битката. И отивам да ги търса. Значи в момента 54-ката и Шариотир перфектно могат да избягат от мен, или поне Шариотира. Защото съм бавен танк. А те са така относително по-бързи от мене. Но ето го 54-та. Все още си седи там. Не мога да ви кажа, той си седи там. Защо мислеше, че оная позиция е силна и защо мислеше, че е прикрит, като му се виждаше почти цялото шаси на танка. А сега този шари от тир, не знам, защо така мисли, че... Оп! Предварително бях зарадил в обяз. И сега отиваме на таран. Обаче ще усеща какво става и си поправя веригите. Чуп ми двигателя, правам го и айде, кил номер 7.
И така завършва резултата с 15 на 13 и 7 кила за мен. Та нека видим резултата от играта. Резултатът от играта е, нали, говори сам за себе си, победа, танков ас, нали, светляк, бияч, стрелбажа поражения, голям калибър, танкист, снайперист и войн. Поражения, нанесени по вражески машини, 7 убити, 1414 базов опит, 5 медала. Сори, подеми след мене е този Т-29. Третия е Пларн, а Малчев. Малчев е от Тайка и умрял с 326 демидж. Шари от Тигър от техен бориат, 15-ката имат най-много демидж, разбира се. И Тигър даже, който не игра особено добре. И да. 20 изстрела, 17 попадения, 16 пробили. С 1500 спот демидж даже, нали, да има. И 58 000 кредита чиста печалба без премиум, за като с премиум можеше да взема 101 000. Но нямам премиум. И да, надявам се да ви хареса това, да ви хареса този клип, мой мали падални. И да ви е показвал колко така приятен за игра мога да е ловето. Аз лично много го харесвам. Освен това, тъй като много от реплеите с старите реплеи не мога да ги снимам, мога да ви покажа как можете да намерите всички реплеи, които съм качил в този сайт. Като ведете в whatreplays.com, отивате на Find Replay, отивате на Player Clan, пишете моето име, в случая Доги Менчо. Пишете моето име и на сортирай по версии, всички версии, шоу, покажи и можете да намерите всичките танкови ясове, които аз съм качил. Мисля, че са 8 страници или 9, 9 страници са вече. 12 страници, добре. 12 страници с реплей можете да намерите. И да, благодаря ви за гледането и нека си добър за вас винаги.